Скъпи приятели, за никой не е тайна, че Brawl Stars умря през последните няколко месеца. Даже според последната статистика повече играчи онлайн има в Clash of Clans и в Clash Royale. Но такъв е цикъл на една игра. Интересна е, има пик, след което залязва. В този ред на мисли, ако сте гледали, пуснаха новия Brawl Talk, където споменават тотална промяна на играта, ама наистина тотална, като едно от най-важните неща е, че любимите ни Brawl боксове, където може да си ги отваряме от Brawl паса, от всъщност вече само от Brawl паса, изчезват. Ще бъдат заменени с две нови валути, кредити и хрома кредити. Общо взето, за мен лично това е много гадно и тъжно, защото тази неизвестност, която Brawl боксовете ни даваха, да ги отваряме, имахме цели епизоди с отваряне на боксове. Ако спомняте, това идва още от Clash Royale с честовете, това ще отпадне. Ще почна да се пълнят кредити, за да отваряте нови бролери. Общо взето цялата тая неизвестност, както те дорите са ми казаха, изчезва. Наистина, много тъжно решение, поне според мен. Не знам какво си мислят, дали ще промени това играта. Рано още да казвам някакво мнение, обаче искам да попитам вас. Според вас, новият апдейт, който между другото идва още утре, ще направи ли играта по-играна или още повече ще я забие? Дайте вашето мнение долу в коментарите. Сега, на по-щастлива вълна, да обърне малко нещата, ще отварям всичките те омега боксове. Явно като последен, нали, трибут към боксовете, те пуснаха цял един роуд с разни неща, които може да отваряте и да им се изкефите, но е това нещо, повече няма да го има. Така, започваме, скъпи приятели, само да ви напомня, че новата ми книга 50 невероятни места в България вече тук и я има по книжарниците от понеделник, така че може да си я вземете. Ще се радвам много да ме подкрепите. Един страхотен коледен подарък, ако се чудите какво да купите на някой. Така че наистина ви благодаря на всеки един от вас, който си я вземе. Линк ще има долу в описанието. Днес е последният ден, който може да си я поръчате от Озон с подпис от мен. Така че действайте. Но хайде да видим какво става тук. Сега имаме два мегабокса. Не се споменава, между другото, какво ще стане с всичките макснати герои, които имаме. Дали аз ще си ги получа или пак ще трябва да ги пълна според кредитите, които имам. Преработват общо взето и позициите, на които са... Дали са Epic, Common, знаете ги. New Spray, New Pin... Така, стигаме до Omega Box, скъпи приятели. Дайте да видим сега за какво става въпрос тук. 1157. Не се каза, между другото, какво ще се случи с златото. Както знаете, аз имам много злато. Сега ще ви го покажа колко е много. Но тук имаме... Те PowerPoint, сега не знам какво ще се случи с тях. Ох, мога си апдейт на 8-bit. Малко е такова едно неизвестно. Хем се опитаха да обяснят максимално кратко, точно и ясно какво ще се случи. Хем почти нищо не казаха. Оп, тук имаме Power. 200. И това ли беше това прословото мегабокс? Ало, тук ще има нещо скинче. Да, Дарил. Дарил ще стане на мегабокс. Той не беше ли на мегабокс? Преди аз го изпуснах това. Тук имаме бай-бай бокс с джемове. Ей, поне можеш да пуснат още нещо безплатно. Всичко е сега с джемове. Еми това е, нямаме друго. Хайде да се насочим към това да си направим. Всъщност това е последния епизод, в който ще отваряме кутии. Осъзнавате ли го това? Осъзнавате ли наистина, че се... няма? Това беше с отварянето на кутиите. Хора, праските по един палец нагоре за кутиите, ако ви кефат. Но за жалост това ще е. Тази неизвестност изчезва. И не знам защо убиха така. Мен лично много ме кефаха кутиите и ще ми е тъжно да ги няма. Но това е. Опитват се да спасат играта. За жалост не знам дали е вече спасяема. Така. Искам да си отворя всичко, да съм готов за апдейта утре. Дори хора пуснаха апдейта по средата на сезона, има 22 дни до края. Наистина, някои от действията на Supercell са много, много неясни. Не знам дори какво да ви кажа. Поне ще има нови гири. Е, стая не съм играл отдавна, между другото. Аз сега не знам да я купувам ли гири, Vision, Super Rare Gear. Хелт, всичко се купува с пари, агора имам 228 000, дали това ще станат на кредити? Ще видим евентуално. Faster Reload, ай, това ще го купим. И искам още тоя damage, където е да го купа. Да поиграем малко с... Е, бе, виж колко.
Добре, купихме... Купих два гера, обаче не ги сложих по слотовете, сега са окей. Айде да разцъкаме малко да видим какво имаме. Showdown, Dual Showdown. Ще има някакъв нов Star Road, нещо като Trophy Road, който ще слагат. Не е ясно, докато не се види апдейта, докато не се поиграе и разгледа, наистина не мога да дам мнение, но за сега не съм ентусиазиран. Сигурно и от изражението и от начина по който говоря го разбирате. Така. Дайте поне да поиграем малко последната версия. Фактически днеска е събота, утре ще дойде прословутия апдейт, който Supercell така промотират. Dark Christmas ще е. Що са избрали да е тъмно? Все още не знам. Тук има ли някой? Ех, това как избягва. Аре бе! Ей, не мога го отцела от един час. Ах, тук се набутах малко в... Добре, моя живее. Пази се, щит! Бре, виж! Не стана работата. Покясахме. Ще правим още една. Дали ще е 100 обаче? Ай, да, окей. Дано се на вие да не го чакаме 10 секунди. Е, така на омраза. Тоест, сега представям си някакъв където седнал да си играе и се чеше, да играе, не, да не играе, али? Ай, накрая не играе. Това е най-гадното. Чакаш 10-15 секунди и накрая не играе. Добре, да видим сега кой ще се падне. По-ко. Липсват ми те времена, където бяха още в началото на играта, по-ко, всичките играх. Сега са толкова много бролери, че аз вече им забравям имената хора. А Поко беше един от тези саппорт бролери, където, нали, се разбирахте с дружината, да го играете ли, да не го ли играете. Така, тоя го пукнахме. Оп, и още един пукнахме. Това ме фризна ме! Така, това ще ми се излюпи ли? Айде, излюпи се! Yes! Сега ще го... Ей, удари ме. Така. О, ние сме вече на шоудаун, така. Така, то го препарирахме бързо. А, то спи. Супер. Е, това ска е лесна победа. Ей, вижте колко много челенджи прави. Така, много обичам като се насъберат малко. Не знам, ще ми се още да си поговорим за апдейта, но те не казаха прекалено много неща. Хроматичните бролери пак ще са някакви по-специални и даже ще се получават вече. И не знам и апгрейдите как ще стоят. Просто нова игра ще има, буквално нова игра. Те си го казаха, че след Brawl Pass-а... Аре бе, ти ли сега ще ми заспиш точно само тук да съм. След Brawl Pass-а това е най-големия апдейт до момента, дори може би най-големия апдейт ever. Ама, какво да се прави? Тоест сега трябва аз да го спасявам ли? Айде, живни малко! Така. Тук да е двамата ги наниса хул, между другото. Чакай да пусна. Ей, то ме... Айде моите малки бебенца да фанат. Оп. Чекайте, че работата стана малко кофти тук за мен. Сега... Какво става? Аз всичко е наред, добре. Така, това го взех. Оп. Три нови бролера, между другото, забравихме да споменем, а то вече със всеки апдейт идват по един-двама и не е някакво събитие. Не знам дали го осъзнава това. Три нови бролера. Единият ще е Legendary Chester ли беше? Нещо от сорта ми се върти като име. Манди. Не съм добре много с имената, но нещо такова си спомням, че щеше да бъде.
Точно ги, те ги оправихме. И трети, който е от Холивуд, черно-бял един такъв, който сее някакви неща из картата, телепортира се. Ехе, вижте, аз тук си запълвам квестчета, между другото. Буквално хора преди месеци нещо пуснах. Не, няма месец, но тогава последно играх тази игра с... О, ще отворим нещо. С Крол, ако си спомняте. 124. Аз исках да си дигна шелито. Сега не знам дали има смисъл изобщо да се дига нещо. Така. Освен това, аз сега си ги припомням нещата от Brawl Pass, защото гледах за втори път преди малко. Освен това, ще компенсират хората, които са си купили Brawl Pass с някакви кредити. Или 80 джема ли беше? Нещо от сорта. Тоест няма да е пълния. Колко струваше да го активираш? 169 ще върнат половината. Няма да възстановят парите за това. Абе, много странни решения, хора. Не знам какво мислите по въпрос. Много ще се радвам да коментирате, за да разбера и вашето мнение. С него не съм играл отдавна, между другото има и апгрейд. Не знам дали сега да ги апгрейдвам. Пълна Индия ми е апдейт. Кажете дали сега си апгрейдна бролерите. Може би ще имам малко време преди да пуснат апдейта. Или да чакам апдейта. Общо взето, аз лично не знам какво да правя. Толкова много неизвестни има около този апдейт. Така, хайде да поиграем малко с този динозавр. Отдавна не съм го разцъквал. Има много нови скинове. Ето пак някакъв заспал ми се падна. Много нови скинове, които... са повечето платени по 29 джема. Между другото, тук има нов гаджет, който не знам какво прави. Взема да го пробвам. Оп, тук е идеална. Тук те са с рейндж. Така изгърмя ми гаджета да чакам. Ай, сега ще ги натиснем горе. Чакай сега, че нещо тук то кърлеш. Оп. Така, то го пратих да спи. Идеята ми е, че искам да си пробвам... Ете, не мога ли ги притиснем малко, бе? Ех, може да си пробвам, аз стоя да се набутам, да се пробвам, те ме убиха. Сега нас ще се убият, ясна работа. Не знам, това са някакви такива последни издихания на Brawl Stars, къде че ги играем. Даже не ми се играе, знам, много странно се чувствам. Сега ще цъкна един Fortnite, знаете ли, той има нов чаптър там. Ай, отивам да играя Fortnite, ви очаквайте епизод съвсем скоро, затова абонирайте за канала. Brawl Stars ще го видим апдейта, но подозирам, че... Праските по един палец, въпреки това на видеото. И сега отивам да разцъка малко Fortnite, да се позабавлявам, да се поискефя. Поне там нещата, доколкото чух, са много яки. Та, това е. Абонирайте се и очаквайте епизода.